от сега започвам нова поредица на Майнкрафт, както виждате. Оставете лайк бутона и се абонирайте. И сега да започваме. И като виждам Ендер Портал аз. Глинкълна щеста. Нищо няма, само запалка. Айрън. Айде нъгети. Чакай нъгети. Може да си направя айрон. Само ми трябва кафен тейбъл. Това може да ми потрябва. Няма ми потрябва. Добре, сега да търсим дърво. Да стикът няма да ни трябва. Овца ще взема. Чакай, ще подпаля. Ах ти. Yes! Убих овцата. И ми даде пъжен. Така се прави. Хора. Добре. Ето, виждам дърво. Сега да видим. Синьо. Взимам цветята да си направя синьо легло. Още не съм се развила. Видях Ендер Портал. Това не се показва всеки ден. Хора, вие играете ли Майнкрафт? Пишете в коментарите, ако я играете. Да нацепваме дървото и отиваме да видим какво ще правим. Да, крафтинг тейбъл, нали? То е ясно, че крафтинг тейбъл. Така, правим се дърво и работване, така. Така. Добре, и сме готови. Сме да взема киста. И сега слизаме надолу с печката. Виж какво намерих. То медът не ми трябва. Медът, ако се намеря айрон, направо не мога да взема. Направо не знам. Ще трябва да си направя кирка. Аз колко 12, още едно. Рубия бе, вала, аз какво се трудя? Искам печено. Не, какво направих, но съм тъп. Ще умря. Майко, колко... Аз съм на теб. Тук има 3 крава. Чакай да ям. Сега виждам да я запаля ли. Любим. И няма ми даде печена храна. Не! Но съм тук. Убих. Имам 2 вълна, още малко вълна. Сега какво? Да. И стървам. Така и така.
Добре, спим сега. Оу, тетовта. Много е хубаво. И сега, да изколя ли или да изпече? Аре, мамо. Аре, искам изпечена коза. Върца. Исках да кажа. Я. До хора вече мога да си направя легло. Чакай малко. Че да. Може да си направи това, както ви казах. Първите ми айрон неща. Никога ще си взема вода. Добре, аз не мога да повярвам. Не мога да повярвам песента, която сега я измислих. Ме поема. Добре, безкрайна вода. Безкрайна вода, безкрайна вода и храна. Аз имам печено. Там му ни поставил златни букве. Отивам да ги взема. Отивам да ги взема златните букве. Направя златни неща. Добре, че имаше да букве. Аз не ги взех. Отзад няма ли въобще нещо? И къде е златния блок? Няма къде. Добре, мога да намеря темпъл. Ако намеря, не знам. Ако намеря темпъл, ще съм много доволен. Добре, хора, сега експедиция да намерим темпъл. Искам в пещерите да ходим да купая, не съм на тъма в пещерите. Хора, добре да си направя едно нещо. Мисля, че бях тикви. Да, ето. Добре, тикви наблизо има сел, майко. Добре. Къде съм? Залязва. Добре, бързо. Наблизо има село, ето тикви. Наблизо има село. Аре, вълка. Не си казвам така. Това ми е прякора. Хайде, бързо. Бързо стигна на селото. Нямаше да спа. Сега ще спа. Добре, спа. Няма много време. Нали така? Добре, значи на там. Където е село? Нямаше ли село? Селото на там. Как? Има село? Би трябвало да има. Къде е селото? Не бе един голема да направя нищо. Не, сигурно е тук някъде. Ето открих. Малът къде? Блитър има село, може да надалеч. И сега ако намеря темпа, хубаво да направя, не знам, да се направя шкемли. Така не мога да прекуся река Джанди. Не, би трябвало някъде тук да има село. Къщичка ли е това? Къщичка не е къщичка.
Къде е селото? Накъде? О, лава понамерих. За жалост не знам как да... Ударят? Аз че не да чекам. Да, това е лава по... И това още един, да. Това лава по... Къде сте? Майка, всичко забравих. Един ден мина. И всичко са. Чайте да ям, че нали да. Та запалка дори не трябва да си... Да. Права, защото не да си имам вече. Този дори не знам за какво не е. Нали да. Да бъде на храна. Не трябва още. Майко. Ой! Не. Бери. What? Тут зелена плунка. Yes, пико. Ядена, сладко ядена. Хотим да насипа дърво, хора, и ще си направя къща. Като си направя къща, ще се развия и ще ви покажа резултата, когато вие искате, естествено. Аз си взимам от кафялото дърво, защото е по-хубаво, нали? Знаете, че това другото дърво най-грозното в целия свят. Не, чак в света, нали, не е в реалния живот, а тук в света на Майнкрафт. Ако искате още такива епизоди, лайкнете и се абонирайте. Развивам кравата. Тази палка много не върши работа. Не! Не, нямам вода. Нещо после. Ой, запали гората бе. Ще бегам кучетите. Запали ми. Ще бегам да ми храпат. Знаете какво? Кахата. Най-накрая. Тя има малко живот. Стигате. Добре, мисля, че е достатъчно 12 дърва, нали? Тук няма да се построя къщата. 100%. Ще отида някъде. Където? Ох, мага. Ако бях намерил това село, ще да съм много доволен. Някъде в пустинята поне. Маша е много тъпо. Ще е буквално. Някъде, например, е тук. Ей, тук става съм да махна цвете. Добре, махна ли е тук? Не, чакай. Нека съм тук. Ой, на онзи хълм е там ще. Айрон. Хора намерих айрон. Не мога да това. Айрон това. И ако не знам. Ето, стига. Хора, печка май забрави да се набавя. О, хора, до пчелички.
Ето тук ще си направя само да махна дървото, поне ще ми ползва. Нещо с кирка ще го махна. Добре. Добре, сега махаме тия 4 дървета и започвам къщата. Просто не знам, така просто. Реших тук, защото много високо гледка има. Няма, махам това дърво и съм готов. Мисля. Да, готови съм буквално. Добре, така. Нацепихме доста дърво, това беше оттъпкано. Добре. Трябва да махнем това. Мисля, че е добре. Хора, махаме тия листа, нали? Как се наричат? Кажете ми в коментарите как се наричат тия покрити листа. Аз как ще ги наричам. Сега. Хора, ако искате в следващия епизод да намерим и да ходим в пещерите. Хора, знам какво може да си направим. Знаете, пишете в коментарите. Можете да познаете, това е много добре. Ама кога се направя къщи, нали знаете. Ето, почваме така. Сега пък имам едно, което ще го започна нече. Така. Такова е дърво, значи. И такова 15. И първо това, че е по-красиво, нали да. Така. Добре, хора, така. Къщата ми е много малка, затова ние там е така. Така си го направя, нали да. Е така от тук. От тук е така, много ще е интересно. Много ще ако е интересно. Хора, трябва бързо да си направя къща. Тя ще е без прозорци. Бачим дърво. Хора, ще спя тогава. 2 дни минаха, вече не мога да повярвам. Добре.
Добре, хора, пак ли трябва да намеря? Добре, крафтинг тейбъл. Така. Джин честа, така. Това честа дали, нали? Ми трябват. Да, ще се оставя много. Хора, виждате ли, чака, аз видях паркет тук. Там при това дърво. Но вие не го виждате и не знаете кое дърво говоря, защото ме няма, нали? Хора, но яко се стана тук да се чета. Пращу, много си хубав за ябе. Тук хора, да ви кажа, трябва да събирам пясък откъде. Ето коло. Тук събираме целия коло, нали, знаете защо. Хора, в един от епизодите може да ходим на експедиция за диаманти, ако намериме. Хора, правя си къща, пичам си айрона и приключа сигурно това видео. Нали, сега си тръгвам от тук. Не знам колко коло не ми се гледа са. Добре, така. Окей. Хора, в следващия епизод, който ще бъде утре или други ден, или днеска пак, може би ще някъде 2 часа, някъде 1 или 2 часа, ще вие кога ще го качам. И добре, сега Пъща ми чака завършена. Не, забравих. Добре, така. Да ми се прибра сега в магазин. Добре, хора, сега си направя пичичка. Добре, и факли. Първата ми факли. Добре. Сега стана по-хубавичко, нали? Не стига. Добре, сега печката съм тук. Слагаме лялото. Добре, тук слагаме гориво и сме готови. Не ми е първото лялото, не четвъртото, нали? Знаете, там къде открих в недър портала, да. Готови сме. Храна, изпечена на искам. Добре, хора, честите. Котките ме тук мечат. Добре, първият, айрон. И сега
Смятам да приключа това видео. Епизод 2 ще таковаме, нали, на тези хора. Ще си направим прозорци, ще си направим база, подземие и такива неща. Добре. Чао!